Здравейте! Вие гледате God Fashion TV с мен Мария Йоана Минас. До мен вече е Емилия Георгиева. Здравейте! Как се чувствате след спечелването на тази награда? Чувствам се прекрасно. Много благодаря за номинацията и за връчването на наградата. За мен това е огромно признание и мощен стимул да бъда все по-добра и по-добра, да помагам на дамите да бъдат красиви, да ценят своята красота и да я търсят навсякъде, за да могат да предават на децата си и всъщност да живеем в едно по-красиво общество. Чрез външния вид, чрез визията, чрез елегантността и чрез индивидуалния почерк на стила си. Според вас, каква е формулата не само да се изкачим до върха на успеха, а и да се задържим устойчиво там? Формулата за успеха е всъщност да носиш в себе си вдъхновението, желанието и естествено да носиш интелекта в себе си. Така че успеха за мен е интелект, вдъхновение, упорство и постоянство.